Преди години на това място имаше живот. Имаше хора, които да играят баскетбол, които да спортуват и които да обичат тази игра. Сега виждаме, че мястото е пусто. Каква е причината и кой е виновен за това, не можем да кажем категорично. Въпросът е какво можем да направим, за да го поправим. За да променим ситуацията и да променим статуквото, не трябва да разчитаме само на община и държава, а трябва да вземем нещата в свои ръце, за да може ние да сме доволни от това, което ни заобикаля. Ако всеки от нас отдели малко, това малко ще бъде достатъчно, за да постигнем крайната цел. Да променим облика на двора на Икономето, да върнем живота тук, така както го помним. Заедно можем да си подадем ръка, за да има къде нашите деца да играят и да живеят, така както ние искаме.